Здравейте! В днешното видео съм предвидила да нарисувам колянния скелет, като ще ви покажа и частите на коляното. Ще нарисувам и самото коляно, вече обвито с жили и кожа. Така че ако ви е интересно какво ще нарисувам и какво ще представя в това видео, продължете да гледате. Ако все още не сте се абонирали за канала, можете да го направите с бутончето Subscribe. Ще се радвам също и да лайкнете видеото и да напишете коментар отдолу под видеото в подкрепа. Моите социални мрежи, в които можете да ме намерите, ще се изпишат някъде тук на екранът. Можете да ги намерите също и в описанието. Започвам с рисуването на коляното капаче и на външния ставен кондил на бедрената кост. Като продължавам с капителя на големия пищял. Идва ред и на гръбавината на големия пищял. Ето го колянното капаче, външния ставен кондил на бедрената кост, капителя на големия пищял и гръбавината на големия пищял. А тук продължавам с рисуването на коляното, както го познаваме всички.